Джуки екстеншъни, Баленсиаги PlayStation. Това сте по-голямата част от младите и студентите. Гражданска позиция, мнение, протести? Не. Далечни са ми тези неща. Не се интересувам. Гледам си само моята работа. Добре, да. Ами ако вашите през 90-та, през 97-та, през 2013-та или 2020-та бяха казали, ми не се интересувам и не бяха протестирали, дали сега щяхте да го имате този стандарт на живот? Протести? Какви протести? По 100-200 човека. Няма смисъл. По толкова са, защото родителите ви трябва да работят по 10 часа на ден, за да ви осигурят прехраната и образованието и нямат възможност през работно време да протестират пред Народното събрание, а вие имате. Вижте какво става във Франция, в Германия, тук в Турция, в Сърбия, в Румъния. Протестират само млади студенти, защото когато дойде момента и вашите ви кажат изнеси се или няма ти плащам найема, намери си работа, мечтаната от вас работа като IT специалисти или инфлуенсъри вече ще бъде заета от изкуствен интелект. И на вас ще ви се наложи да бачкате в мола, да въртите кебабчета, да продавате обувки за 7 лева и когато си платите разходите за наем, за храна и за ток, няма да остават за дискотеки, ноктопластики и бензин в Баварец. Няма значение дали сте либерали или бунтари. Изразявайте си позициите, участвайте в каузи, подкрепите платформи, протестирайте, защото с това определяте вашето бъдеще, а и бъдещето на вашите деца. И не забравяйте, управляващите понякога се самозабравят и през няколко години трябва да им се напомня. Затова излизате, протестирате, а ние ще ви подкрепяме. А не че заваля.